Велинград е разположен в западната част на Чепинската котловина, свързваща планините Родопи и Рила на 740 метра надморска височина. Разстоянието между София и Велинград е 133 км, като 90 от тях са по магистрала. Красивата природа, мекият и приятен климат, над 80-те минерални извора и 46 балнеохотела и санаториума превръщат Велинград в най-големия балнеологичен курорт не само в България, но и на Балканите. Международното сдружение по балнеология и туризъм СИРОНА е специализирано в изготвянето и реализирането на инвестиционни проекти в строителството, продажбата и менажирането на жилищно-хотелски балнеоложки комплекси. Първите реализирани проекти на сдружението са СПА клуб Бор Велинград и Свети Спас Велинград. Балнеокомплекс Свети Спас е най-новият 5-звезден балнеоложки комплекс в България. Той е изцяло захранен с минерална вода и е разположен в едноименната и уникална местност на края на града, намираща се в долината на река Чепинска, сред надиплени хълмове с вечно зелени борове, обширни кадифени поляни, кристално синьо небе и южно-родопско слънце. Това е областта, останала в историята като планината на Орфей. Хотелската част на комплекса разполага с 96 двойни стаи, 4 студия, 7 мансардни и 93 луксозни апартамента. Всички те са атрактивни като дизайн и цветово решение и разполагат с божествена гледка на юг и на север към величествените Родопи. Всички помещения в хотела са оборудвани с LCD телевизор, минибар, интернет, сателит и по един телефон за банята и стаята. В комплекса са обособени следните зони. Развлекателна зона, включваща основен ресторант с 300 места, ресторант-тераса с 100 места, кафе-тераса 50 места, бар-ресторант Панорама 80 места, лоби-бар 60 места, игрална зала, компютърна зала, детски кът, фитнес, салон за красота, туристическо бюро. Бизнес зона, включваща бизнес център с 2 конферентни зали с капацитет от 30 и от 200 места. Най-красивото и атрактивно място в балнеокомплекса Свети Спас е СПА-центъра. Изграден е с най-съвременните строителни технологии, с модерен дизайн и стилно аранжиран, той е основна атракция за всеки гост в хотела. Тук всеки може да релаксира, да си почине истински или да се наслади на усещането и аромата на всички дарове на природата. СПА и уелнес центъра разполагат с открит и закрит плувен басейн, джакузи, детски басейн, сауна, парна баня, фитнес, турска баня, египетска баня, масажни кабинети, аюрведа, козметични кабинети, тангентурни вани, солариум, легла за ароматотерапия и душ виши. Персоналът на центъра е съставен от високо квалифицирани специалисти, рехабилитатори, кинезитерапевти и масажисти, под чието наблюдение могат да се провеждат следните процедури. Вани. Тангентурна вана, вана масор с програма по избор, вана за двама Клеопатра, душ виши. Масажи. Класически масаж, арома свеж масаж, уелбинг масаж, масаж с горещ шоколад, хамам масаж, аюрведа с рефлексотерапия, арома масаж с горещи вулканични камъни. Масажи частични.
рефлексотерапия, индийски масаж на главата, антицелулитен масаж. Терапии за тяло, терапия уморени крака, скулптурираща и антицелулитна терапия, терапия за релаксация Индосеан, шоколадова терапия Тегор, терапия за отслабване Тегор, луксозна кафе терапия Тегор, терапия Мъжки океан Талго, терапия с микронизирани водорасли, стягаща и антицелулитна ароматерапия Гино, омекотяваща и релаксираща ароматерапия Гино, омекотяваща терапия Гино, терапия със свещ от етерични масла Йон-К, възстановяваща терапия Тяло Йон-К, дренираща отслабваща терапия Йон-К, детоксикираща отслабваща терапия Йон-К, релаксираща балнеотерапия Фитомер, Широт-Хара с рефлексотерапия, антицелулитна терапия за дълбок целулит, маска Пашкул Детокс, ритуал за тяло, релаксираща вода Тераке, минерален скулптуриращ ритуал Тераке. Градът разполага с най-големия ресурс на минерална вода в страната и на Балканите с общ дебит от 143 литра в секунда. Във Велинград и околността му има над 80 извора в 3 находища на минерални води с различни физико-химични характеристики, носещи имената на квартала, в който се намират. Минералната вода на извор Чепино, най-големият извор в града, от който е захранен посредством собствена водопроводна мрежа и балнеокомплекса Свети Спас, е с хипертермална температура от 48 градуса и обща минерализация 187 мг на литър. По своя химичен състав тя се характеризира като хидрокарбонатна, натриева, флорна, силициева, радонова, съдържаща хидросулфид. Дебита на извора е 70 литра в секунда. Водата е подходяща за питейно, инхалационно и външно лечение, като в същото време има добри показания за профилактично лечение и рекреация, за заболявания на опорно-двигателния апарат, периферната нервна система, дихателна система, обмяна на веществата, стомашно-чревния тракт, бъбречно-урологични, гинекологични, кожни, функционални разстройства на нервната система. Медицински център Сирона е част от международното сдружение Сирона и включва два филиала – СПА Клуб Бор и Свети Спас. Медицинският център е сертифициран през 2007 година и в момента има актуални договори към Здравната каса и разрешение от Районния център по здравеопазване. Съвременната леглова база, климатичните особености, особеностите на природните фактори в град Велинград, както и съвременното оборудване и обезпечеността със специалисти, позволяват на центъра да извършва високоспециализирани медицински диагностични услуги, както и рехабилитационно-възстановителни мероприятия на основните социално значими заболявания. Основните направления, по които работи центъра, са превенция, вторична и първична профилактика на основните социално значими заболявания, като захарен диабет, затлъстяване като част от метаболитния синдром, значими заболявания като хипертоничната сърдечна болест, състояние на стрес, някои алергични състояния, както и стерилитет. Докато вие се наслаждавате на вашите релаксиращи процедури, вашите мълчугани до насита се забавляват в нашия детски кът. Ако решите истински да забравите стресовия съвременен начин на живот, трудностите и напрежението в големия град и всички други стресове във вашето ежедневие, то заповядайте в съвременните ни балнеокомплекси СПА Клуб Бор и Свети Спас, за да се насладите на климатичното удоволствие и на всички релаксиращи процедури в тях. Сирона Тур организира цялостно вашия отдих и туризъм във Велинград, осигурявайки професионални водачи и екскурзоводи, като предоставя екипировка, оборудване и лицензиран транспорт по следните програми. Пътешествие до крепостта Цепина с единствената планинска теснолинейка в България. Излет в гората с барбекю, с джип на високо, фотолов в Юндула, риболов на Циговчарк, историческият Батак и пещерата Снежанка, маунтин байк до върха Сютка, на експедиция в пещерата Лепеница, традиция и занаяти във Велинград, на пазар във Велинград,
еднодневни и двудневни екскурзии из България, Пловдив и тракийският култов център Старосел, Рилски манастир и Банско, Шипка, Казанлък и Етера, Бургас, Несебър и Варна, шопинг в София, пещерата Дяволското гърло и язовир Доспат, специализирани програми хоби, ски спорт, лов в ловни стопанства Юндула, Алабак и Чепино, риболов на язовирите Батак, Доспат, Беглика, Белмекен, Широка поляна и реките в околността на Велинград. Най-забележителното и привлекателно място на Велинград е Клептуза. Това е най-големият карстов извор на Балканския полуостров, едно истинско чудо на природата, присъстващо в множество легенди и предания. Всяка секунда от него извират около 500 литра вода с постоянна температура. Образуват се две красиви езера, които след това се оттичат в Чепинската река. На юг от карстовият извор се простират вечно зелени борови гори, превърнати в парк Клептуза. Известно е, че Чепинското корито, където е разположен и Велинград, е мястото в България с най-много слънчеви дни през годината – цели 270. Слънчевата радиация е повишена и са благоприятни условията за ионизация на въздуха. В по-голямата част от районът климатът е планински, но в Чепинското корито е преходно-континентален със средиземноморско влияние. Лятото тук е прохладно, без големи горещини, а зимата е мека и без тежки студове. В околностите на Велинград има обособени маршрути за здраве. Тези екопътеки, водещи от града до различните планински хижи и природни обекти, са голяма атракция за туристите и могат да се използват целогодишно. През всички годишни сезони тук небето е ясно и изпълнено от обилни слънчеви лъчи, а това прави престоя в планината особено приятен. Лятото, пролетта, есента и зимата могат да се използват успешно за климатолечение на открито. Това открива широки възможности за маршрутно-опознавателния пешеходен туризъм. Сирона Properties е специализирана в продажбата на жилища в комплексите, изградени от Международното сдружение по балнеология и туризъм Сирона. Жилищата в първият комплекс на сдружението, които са част от 4-звездния балнеокомплекс Спа Клуб Бор, бяха продадени в изключително кратки срокове още преди пускане на обекта през 2007 година. През 2008 година Сирона Properties стартира успешно продажбата на жилища, изцяло захранени с минерална вода, във втория комплекс на сдружението – 5-звездния балнеокомплекс Свети Спас. Тук всеки собственик на жилище получава редица преференциални условия на ползваните от него услуги в хотела. Как ви се струва нашето предложение да си закупите ваканционно жилище в новооткрит 5-звезден балнеокомплекс във Велинград, целогодишно отворен, изцяло захранен с минерална вода и с гарантиран дебит? Да го ползвате 30 дни в годината, заедно с безплатни басейни, сауни, джакузита, парни бани, фитнеси, лекарски консултации, а през останалото време ние да имаме грижата както за стопанисването на вашия имот, така и за заемането му от качествени туристи, като ви гарантираме 20% възвръщаемост от инвестицията за първите 5 години. Звучи невероятно, нали? Или пък не ви достигат средства. Тогава какво ще кажете за варианта да платите половин цена на ваканционното си жилище сега, да го ползвате за почивка 40 дни годишно, заедно с всички екстри в комплекса, при това безплатно, и да ни го предоставите за отдаване на туристи, когато не го ползвате, а то да ви носи дивиденти? Изборът е ваш. За останалото се грижим ние.